Колега, какво правиш, бе? Как е? Ама ти си вътре в канала Съветори на програма, още не съм те показал. Чувам случайно, пък аз съм чул по-точно, че имал някаква жена, деца правила, че ма харесала, пък и насъскал някакъв виш. Аз да не съм луд, бе. Или някакъв настоящ, или пък някаква биш угаж, или пък някаква биша приятелка, деца ме харесал, пък... Аз не общувам с такива хора за шума и шумометъра, вътре и вънка. Е така е, колега. Ей, колкото обичам, така е. Софтуер на компютърна програма е това нещо. А пък наглоста за шума, за белязането, не се занимавам с дейности, с които да съм убил някакъв човек. Е така е, колега. И като... Пипнат по брадичката, лекичко се пресня. А, мой човек си. Така е. Сега, кой ми е колегата ли? И аз не знам кой ми е колегата. Не знам. Така е. За знаем това, то няма никакво значение. Принцип. Ами, какво да ви кажа? Това е. О, добро. Що казах всичко ли? Кой е колегата ли? Чакайте малко. Колегата не е паднал, той е компютърна програма. Сега това е за поведение и държане. А, чакайте, този се оправил на крушата. Чудо, какво да ви кажа, за някакво момиче, дето смисли, че е момиче, пак е под 18 години на акъл, пак е една, че вирус, там за лечение не знам, какво хапче, храна, не знам. Аз нямам такива биши гаджета и биши приятелки. Не те, колега. Точно така. И аз така мисля. Я дай другия колега. Отзад. Точно така. Дай другия. А, така. Какво да ви кажа? Я дайте с 2-3 колеги. Много ръце станаха. Волонтър. Така е. Компютърни програми. Така е. Аз съм ги създал. Но не са хора. Но за някаква жена, в кавички попрекова, момиче, че майка, че пък разведена, не знам, аз не се бъркам в чужди семейства. Пък била една елеля, пък имала една сестра, пък имала брат, пък той бил чичо, пък щал да става чичо, пък щал да става елеля, пък била една, пък и бил един, не знам. Колега, той ти си на стола един, бе. Пък ти си там. По точки, по номер. Какво правим? Колеги, а? Няма да ги видите още. Спокойно, не се притесняйте. Има време, аз съм на 36 години. Не бързам по никакъв начин. Имам по-важни... И така. По-важно. Сега 4 пола, защо съм го направил? Сега ще ви кажа едно нещо. Преди шума и шумометъра на ном, защото аз го търпя това нещо. Това е съвсем сериозно. Шумометъра и шума. Това, което съм казал, не го използвам това нещо, защото ако съм имал финансови възможности, просто е така, и съм имал някакъв човек, който ми е лично приятел, и сме били приятели в миналото лично, имайте, но няма такова нещо. Някой много ви е излагал. Защо го казвам? Първо, за много хора се приказва това нещо. Така. Но относно казах, ей, майка ми е престрашен алианс. Ами то, Австрия, Германия, Орел. Какво мога ви кажа? А пак да е Орел, пък Сокол, пък Ястреб. А исках да кажа Орел, Ястреб, пък Сокол. То пък автогол с гълъба и с връбчето. А пък някъде чакте малко. Чайка и Кларус, ей, те пак двамата. Те пък дето обича чайките и Кларуса. Много голям проблем с чайка и Кларус. Значи, не знаете за разликата. Така е. Единият варналия, и другият варналия, другият от Балчик, и другият от Балчик, другият от Бургас, и другият от Бургас, пък смесим, пък сменито. Чакте малко. Те какво ще смеся, чакти и гларости помежду си? Ли. Защо съм застанал така? Чакте малко, защото, нали, доста неудобно. Ей. Колегите от Бургаската медия, какво ме е достат и от Варненската медия, бе? Би тя картата ми разположена там, какво да направим? Ето.
Варна, Бургас и в Добрич. Аз мисля, че и в Руса имат една милия по спомен. Благоевград имат една милия. Пловдив по спомен. В София то там пълно. В Видин имат една милия, доколкото помня. В Силистра. То са телевизионните кули. Медиа. Еми то, медията, телевизионните кули, пък и медиите, радията, пък държавно, пък и частно. Ей, са няма състезание по връзки по този начин. А пък за жанровете, виж сега. Добре, хайде се признаем. Имам една медия. Добре, колкото ми са медии, толкова ми са в миналото. Аз малко ги свързах си като конска опашка. Но пък за филмите и за музиката, какво да направим? За театъра, за операта. За сатирата, за скетча. Не, за пример, пък и доброволец. Не искам юридически, правосъдно, излишно е. Излишно е просто. Направил съм го по правилния начин, сбитичко, ясно, малко по-късничко, с едно меню, направено ясно и точно. Там вече вътре за второто, с разширението, основното и така. Затова казах по някакъв начин. Това ми е лампата, между другото, извинявам се. Но лампата, че ми е комбинативна, сменяме по някакъв начин и като лампа, и като свещник. Пък, че и сменям кръщи постоянно по различен начин, не е лесно. За подарък, естествено, направил съм сам подарък последните причини. И знаете как е, нощна лампа, не е лесно. Нагоре, пък и надолу. Какво да ви кажа, комбинациите са всякакви. А мозъка ми, да съм един. Това е всичко добро. Значи, нали, винаги трябва да е професионално. Случайно, ако има някаква разлика, винаги има напасване по някакъв начин да стане оригинално. И пак да е оригинално. С моята презентация да ви господя про за кружките ми, пък и за свежника ми. Така, все пак не знаете, първото и второто, първото и второто. Пак за спомена. Е, много големи пръсти, дебели пръсти, да му наричате прасе, свиня, късмет. Един пръст имам за късмет и също. Еми, така, какво съм казал? Пък дали пуша? Пък за късмет, какво да ви кажа? Какво ще кажете? Е, те колегите го знаели същата. Пък по начина, е, себе си за себе си снимам, на себе си правя снимки, какво да направим? Аз са фотографа, да в дълбия ли аз за шоуто? Аз са пък фотографите, а я с камерата тук, ела ти и двамата, ама е с разликата. Какво да ви кажа? Пълна лудница. Не е лесно. Но не е пълна лудница. Аз нямам такова предаване пълна лудница и няма да правя нещо. Копия. Едно и също. Глупости. Винаги корен. Винаги нищо общо. Нищо общо. Нищо общо. Нищо общо. Нищо общо. Нищо общо. И корено различно. Корено различно. Защо го обяснявам по този начин? Защото когато един собственик на една медия, на едно радио, вече се чуди по какъв начин да направи едно нещо, ма то е за себе си, за общото, а пък за себе си, за общото, за себе си, пък за общото, пък и за общото. Какво ви кажа? Но ако ми видите едни снимки с кои хора ма свързват по принцип, за принципа, за разликата, този пък въображаем часовник, а пък и не ловим часовник. Е, чакайте малко. А, бе, тази крушка много ми свети, бе. Леле, много ми свети тази крушка.
То направо, ох, чекайте малко, че стане. Виждаме. Ох. Колеги, винаги ли трябва по някакъв начин да се ядосвам и да им показвам нещо, дето много съм се ядосвал? А защо винаги си мислите, че е майтап това нещо? Много се извинявам, но да справите майтап с мене. Това вече не знам, много ме ядосахте. Сега за синия 005. Като ме ядосвате по някакъв начин, няма смисъл. Това бих казал. Какво съм казал? Колеги, какво съм казал? Мисля, че всичко е нормално. Защо гледам по този начин? Първо, гледам по този начин, защото трябва да се разучен и сериозен и естествено плаващ. Аз съм учител по принцип. И коучинг тренер. Фри, безплатно, волонтър. И отделно за моите служители, пак те са много. Това не е най-важното, както и тук също, но няма ги видите все още, защото е раничко за това нещо. Всичко добро.